яхтата. Отложено пътуване с яхта, вече. Така, 42 страница. Отложено пътуване с яхта. А тук субекта, на когото е посветено това стихотворение, е тук. Вие ще го познаете. Имаше една така много специална година. Тази година е много специален рожден ден, за който имах идея, но не я постигнах по причини, които също ще го знаете. Отложено пътуване с яхта. Къде ето го виновника заснемаме. Дори не те поканих в мечтата си да се качим на яхта. В този живот яхта ще е само понятие за триизмерната визуализация на любовта ни. Толкова измислена, толкова истинска любов, по редовете на хаотичните ни нощи и дни, изживявана в блогове за самотници, любов грамотна за своята несвобода, невежа за възможността си да хване руля на оня псевдокапитан на живота ни, да го подкупи с бутилка ром и в островърките ледени блокчета жива вода да стори своето харакири, или да се събуди в отложено пътуване с яхта за следващия живот. Благодаря.